През първата половина на следващата година, до края на юни, гражданите няма да могат да спират колите си на паркинга на Националния дворец на културата и Света Неделя. Пространствата, които са собственост на Центъра за градска мобилност, се отдават безвъзмездно за ползване от делегациите по време на домакинството ни на Съвета на Европейския съюз. На практика това се налага чисто с организацията на дейностите и на събитията, които ще се провеждат покрай европредседателството. От друга страна пък е и като периметър за сигурност, който е бил необходим да бъде обособен около тези сгради, които активно ще бъдат използвани. Движението в района ще бъде ограничавано само по време на преминаване на официални лица и делегации. Ще се обособяват контролни пунктове за проверка, но това няма да пречи на обществения транспорт. Транспортното обслужване в района на НДК няма да бъде нарушавано. Всички трамвайни, тролейбусни и метролини ще изпълняват своята транспортна задача нормално. Доброволците, които ще помагат по време на председателството ни на Съвета на Европейския съюз, ще получат безплатни карти за градския транспорт. Даваме възможност до 260 карти на така наречени доброволци, които подпомагат провеждането на самото председателство, да получат безплатни такива карти, именно за да могат свободно да се придвижват в града, тъй като пак говорим все пак за доброволци. Броят на доброволците варира, те ще бъдат различен брой спрямо важността и на срещата, която ще бъде провеждана. От 60 до 230 доброволци са заявили от Министерството, че трябва да ползват такива, че биха искали да ползват такива карти за пътуване. Общата стойност е до 70 000 лева за транспортните карти. Безплатните карти няма да са поименни, а ще се предоставят по предварително подготвени списъци.